Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 Криница. Преди да започваме, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 15 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. А сега, приятно гледане! Хора, преди да започнем с криницата, нека ви обясня правилата. Както виждате на екрана, няма нищо освен героят ми. Реално всички сме с изключени карти, GPS-и и всичко каквото би могло да помогне за намирането на мен. Това е районът, в който имам право да бягам. Ето от сам, така, до тук и така, да. Вземай, коче. Да вземам, бе. Другото, което е за да спечелят те, трябва някой да слезе от колата и да ме застреля. И нямат право на автоматични оръжия, а само на пистолети. Аз за да спечеля трябва да оцеля 15 минути, като също нямам право да стрелям, освен ако не съм извън колата. Къде е? Така, аз видам да се преобличам, вие отивайте на стартова позиция. Добре, момчета, готови ли сте? Да. 3, 2, 1, дай! Айде! Оле-ле, ще си бере лайката в този гангстерски квартал. Минаха 15 секунди. Още доста по толкова. Трябва да е някой от страните на магазина или той казва вече като такова. Аз ще ми една идея какво да направя. Каква идея имаш, Коцио? Ооо, това беше от сърцето. Монстъре! Го кътнеш споко. Е да, трябва го кътна, защото си свиня. А, Алекс? Да фък. Чакай, това ти ли беше? Да. Еми, според теб кой беше? Не, сериозно не съм. За момента всичко по трафика изглежда много нормално. Това е кодството, това е кодството. Докато не се случи току-що това. А, намерих рапид. Нещо. Аз взех Rapid GT, не ми пука, че си... Ай, знаеш, че ще намеря. Абе, според мен ще е взел най-големия буклук, който дори няма да опитаме да поверим. И аз сега си мисля. И точно дърпа толкова много. А. Аз програмам и тировете за всеки случай. Дай газ, дай газ. Брат, защо всичките са тъмнокожи? По-добре да са така, то трябва аз да се пребоядисам. Брат, ето това вече за 20 път го виждам, да не си си сменил героя. Няма да ти кажа. Гледайте за бели хора, бе, човек. Само бели, мръсни бели. Брат, казвам ти, другия път като го правим, ще си взема другия герой, няма да ти кажа какъв е. Извинявай много, но така не правят ботовете, Василе. Как? Това е жена! Това монстър е това, а това си майка. Е, кой е платил да ме ограбят, бе? Коце, брат, престани. Мале, ще ви убия! Коцата го направил. Видях го, кой е твърдо, къде е станал. Ама, беше да видя така къде ще ти знали. Боже, това е Алекс. Брат, аз гледах колите, не те видях. Гледайте за оберджи! Мале! Коце, ще те убия! Ама ще да видя така къде си като тоя то грабе. А да, той директно ме изкара от колата! Не, точно! Ама ага. Къде си. Правилата май не си ги слушал. Е, нищо, нарушава малко правила. Ага. Аз да не ти руша, не наруша спокойствието, не правилата. Моля! Какво? Моля? Брат, една кола подскочи във въздуха, седейки на едно място. Ти ще се срещу, не бил. Не, тук е някъде. Горната част трябва. Защото аз бях един финикс беше, нали? А, кой зад мене? Не знам.
Остър, видя ли горе долу това, къде го обра? Това не е някакъв пенсионер. Монстъра лефтна! Пауза! Паузираме! Поканете ме. Всички на стартови позиции! Добре, тъкмо ще сме на колите през това време. А, не. Давам ви 10 секунди бонус. Да. Добре, айде, 3, 2, 1, продължаваме. Благодаря заради Алекс, че ми викна къде с брат, сега съм с трашко. Не съм аз, пак си го казах. Значи ти си брат, няма кой друг. Значи ти си. Аз разбрах стратегията на Васил. Той не е на Васил, можем. Това не си ти, нали? Говорите твърде много. Монстъра не се изказа. Намери го, намери го. Кой? Това с примото не мога. А това е жена. Брат! Да, жените между другото карат много откачено. А, моля ви се бързо, вижте в Дискорда какво видях. Моля ви се бързо. Това трябва да го видите. Нещо бъгнало ли? Да! Еми след малко, аз ще го сложа в клипа, защото няма как сега да го видя. Оле! На мен. Случайно някой от вас да бъде с нещо като да. Комби черно? Черно комби? Да. Не. Намери го на вентата на Гром Стрит. Том хора беше изправил като идиот за тебе и си викам... Не, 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 добре, Алекс, какво правиш те? А така, бичете се тримата! Да, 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 да. А тук? Ей, сега го хванах. Аха. После ти го следяш, отида да взема нещо по-тежко да го блъзна. Окей, мина по каремола нагоре. Ти го следяш, ще взема нещо тежко. Ние с Алекс го следим. Окей. Ей, това няма потегляне, бе! Въй! Ужас, на петата минута. Няма то... Като ми видиш лицето и край. Много си бял между другото. Супер бял, лъщи ще бял. Лъща. Еми къпя се! Да, давай накъде. Накъде, накъде? Горе при пожарната. Отива към трамвайните релси. Брат, тъмън отида при пожарната. Кажи и казвай. За станцията при трамвайните релси. Какво? Пак се върна. Позагната в момента. До моста е, до моста е. А, зави на дядо. Отва към влаковите релси. Не го виждам. Покрай моста е. Ама спрял ли? Пак от трамвайните релси. Не, вижда го. Аха, ето го. И се върти го. Завъртя го. Трафик, помагай ми! Алекс, казвай накъде. Ето го, надолу, видя ли ме? Да, видя го. Саша го хвана, Саша го хвана. Ето домова, домова тука. Да, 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 да. Олеле, колата ми цялата хлапа. Пърси ме! Къде е? Бляааа! Не! Брат, аз се чудя защо ми викаш Василий. Последния момент гледам, че някакъв гаден тир, брат. Къде, на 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 моста. Виждам го! Василий, бля! Да, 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 добре. Аз си го обърках с бота. На къде? На къде? Гангстерския. Завива в малката уличка и се връща. А! А, запуши се, запуши се, идвайте. Къде? Това с това се щупи, бе! Али, брат, какво направи? Къде? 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 Да, брат. Оцак! Изгуби! Ага, брат. Дядко скоп. Къде беше последно, кажи? Еми, изгуби го. Ама, къде беше последно, кажи? Горната част е вече с горната част. Аз съм с циркчето и гледам от високо камерата да е в някаква от уличките. Ако мина до него ще го видя. Да, брат, мене някакви гейнгстери ме стрелят.
Не, си оставя в тази част колата. Ето тук най-вероятно, където аз се забичих колата. Аз съм зад тебе, Ще ти следя. Ето тук аз ще забича. Как го изгуби с рапинг? Аз не знам, ми Алекс дойде, записа, блокира и още взето не знам. Еми, спирацката не работи проблем. То времето така стана, че да не виждам нищо. Е, то по времето поти много. Еми, брат, вие насякъде е оранжево. Поне при мен. Поне не е тъмно. Брат, къде го изгуби точно? Не знам, просто ти на някъде. Аз дори не видях на къде. Мисля, мина малката уличка и след това зави надясно, мисля, че и след това не го видях. Трябва да се сменя колата спешно. Какво бе да не видя? Не. А. Тръгни бе! А. Някакъв, да не кажа какъв с колелце. Кой е до синия мол? Имаме ли някой до синия мол? Защото аз не съм. Как съм, а... вече не съм. Това значи около синия мол. Търсете около синия мол, аз не съм план. Що си... А! Какво? А, чувам му са клавиатурата! Да, блокуйте, Релше! Идвам! Не! Къде, къде, къде? Но блокуйте, Релше! Още! Не! Да! Идвам! Ама... Това кола беше, това кола! Не беше в кола, пеша беше. Пресичаше просто като ненормален. Ето го, ето го, ето го, ето го! Къде, къде, къде? А, подгоре ма полиция. А, минава в рейлсите, завъртя го. Ето го, Алекс. Това е бот. А, не, това е те. Това е Васил, той караше като нормален през всякъде. Оле, казваш да инфо, инфо, инфо. А, трамвайте го си. Думала. Добре. Брат, гадни куки! Аз съм излязъл от махо. Отиде към пожарната, отиде към пожарната. А, добре, за ми отивам на там. Само да не бъде тук. Полицията му би. Къде е сега? Не знам, Алекс. Полицията му би. Трябва да нагоре следва. Еми, при пожарната сме няма никой. Добре, ще е разъл на другата посока. Пак го изгубихме. Виж да не е влязъл зад него, човек. Чак след 1 минута и 42 секунди ще му махна полицията. А, това е Алекс. Тихо е. Каква кола беше? Аз си имам идея. Кисът е... Някой, кой го гони полиция сега още? Кой го гони полиция сега още? Не, нямам какво да направя. Лестера ми е след една минута. Затова просто им бягам, докато ми се презареди пак. И през това време се опитвам да го търся. Брат, няма го... Отивайте към полицията, то... Полицията отива към Grove Street. Ето гони мене! Тебе ли те гонят, бе? Боже, ти къде си? Аз съм минах пожарната. А, защо тогава отива към Grove Street с сирени? Не знам. Не знам, не знам. Спря с сирени. Не знам, аз бягам. А, продължа ме стрелят. Василе, ако си пак там, където те видях по зеления път, ще те размажа. Ще те блъсна директно. Брат, много куки! Две звезди. Лестър ми е готов след 9 секунди. Така си изключим светенето. Чакай малко. Готово, махнах е. Василий, да не си свикнал пак, женичка? Нищо не съм правил.
Защото някой излезе от... не знам и откъде. И между другото му намерих старата кола. Къде? Да ти кажа. Паркинг от страта на релсите. А, я? Това е една къщичка. Коце, как? Добре, защо го изгупвате? Не полежете ли настрани? Подгониха ме. Подгониха ме. Трябва ми много кола, размазах се. А! А! Чакай, това бот ли е никой да си нямам? Но, да знаете някакъв бот, възможно и да е той побягна на релсите в ляво за век. Към бензиностанцията. Окей. Okay. Взимам колата, отивам за... до... Най-страй, който се опита най-страй, между другото. Къде е? Няма нищо. Не знам, аз докато си взема колата и вече не виждам тази. Една червена беше, като джип леко. Червен джип. Малко по-голямо от близката е. Червена. Ага, Infinity. Да. Аз тръгнах да се сменям колата и той може да е някакъв бот, просто може да е бил той, не знам. Чум го кара. Аз ще си сменя колата. Червена по-голяма от близките. Да, малко по-голяма. Видях нещо оставено тука. Някъде тука е. Къде? Къде не? Ми, тука някакви полицаи правят нещо. А, те ме гонят полицаите. Е, няма, той сигурно не е сменил. Ако... Мога да ви кажа, че вече успешно... Вече успешно царах 15 минути! А, ето монстра, това беше, ето тука е сменил. Ето това беше, да. Сменил е. Ух! Ова, извиняй. Мале. Кой с... Кой е той, който кара като ненормален пред мен? Сигурно аз. Между другото, монстре! Помниш ли кога каза, ако ме намериш на същото място, директно ще ме думнеш? Знаеш ли какво? Бях на абсолютно същото място и концето ме видя! Оле! А, това си бил ти, значи? Да, аз бях червената кола. Отидах там, защото някакви полицейски коли ходеха без никой натам, просто спряха всички на гроустрит и свикам някъде за около къщите, тука трябва да е. Изведнъж изключиха сирените. Те не са гонали куцака, Алекс и мен не ме гонеха. Ама и мен не ме гонеха! А защо спираха на Гроу Стрит? Кой е пред мене? Това съм аз! Нямам никаква идея защо съм. Някой е нормален кара в насрещното. На релсите. Някой от вас ли е? Е, кажете на колата! На релсите в насрещното, тъпли си! Не виждам колата! Ма на колата! Рапи GT е! Аз съм това. Добре, бе, трудно да го кажете, смисъл не знаех ли къде карате? Не, това Алекс, аз какво да кажа, брат? Не съм аз. Много по-дейно. Аз не те виждах. А, извиняй. Аз ако те бях видял, сега ти казвам. Жена! Алекс, жена! Бе. Жена! Жена! Е, да, жените са ненормални. Видях. Чакай! Остави си ми курвичката! Остави си ми курвичката! Къде? Ти сериозно ли си мислиш, че ще мине номера така? Отива към бензиностанцията червената. А, да. Сама тя съм тук. Продължете нагоре. Изгази един гангстер. Сега го стрелят. Обърна. Обърна, а малко като... При моделите на гангстерите. Окей. Излиза на релсите. Ей, сега ще го пресреща тук. На релсите. Дък, къде? Дък и монстъра оцели. Ей, пазете ми жената, ей! Ето го. Само жената ми пазете. Горката се чуди, какво става? Къде е, че не гледах, че баща ми пак... Как релсите? Отива към синия магазин. Излез, бе! Домола, обърна го. Няма нищо ми казваш, излез, снимаме! Ох, гадни куки! Къде сме? Къде? Тук
минава пожарната. Пожарна, жено, спокойно, ще ти платя. Отива към трамвайните релси. Ще ти платиш, аз ще убия. Не, няма да я убиеш. Остави ми жената. Айде, аз съм в преследването. Ай, размацам, ще видиш тя на жена, ела тук. А, бяга, слезе! Не, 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 убий го! Скази го, не! Давай, не, махай се. Чего ти ще го пребия? О, виж къде. Не, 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 бий се като мъж, бе! Бий се като мъж! Бъгнало ми, не мога да се бия аз! Брат, ти си робокоп! Ти си робокоп, оцелихте 10 пъти в главата! Оцелихте 10 пъти в главата, брат! 10 пъти ти оцелих в тъпата глава! А на мене ми е бъгнало, не знам защо, аз като тръгна на бой, аз не мога да целя играча! Ми бъгва така, като стрелям по крадеца. Вау, днес успях да оцелея успешно и съм много доволен. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!